Всички учебници от 1 до 8 клас имат свой електронен вариант на стойност 6 лева. Същевременно преимуществата им са много повече. Те са по-ободряващи, както казват някои от колегите. Повече разнообразие има в тях и подпомагат учебния процес. В тях има включени много ресурси. Чрез 3D анимациите децата придобиват много по-реална представа за нещата, които учат, и те вече не са абстрактни и скучни. Дава възможност не просто да видиш една картинка, а може да се разгледа в подробности в триизмерно изображение, да се добие пълна представа как тупка сърцето, примерно. В интерактивните учебници се включват много повече упражнения и дидактични игри, които подпомагат учебния процес и по-лесното усвояване на материала.